Защото и какво ми сега? Не мога да разбера, ни тръпки малаза, целия съм натръпчасал и такива и трябва да ви кажа, каквото и нещо, едно ми е стипцало в устата, едно ми е шарлазено, такова едно. Ама ще кажа, че цяло стадо мамути спало в устата ми. Едно тричало ми, такова едно олио ми, такова едно шарлазено ми, направя разкалено ми, едно свинско ми, ама как трябва да ми свинско, да сме ли път да си ще ми път да чува. Тя па една жилава свиня с случаи. Хората какви свине имат, бе, чувствителни свине, бе. Като покажеш нощето, то от страх, от срам умира. А тут и жилаво живото не може. Цял ден го стъргаме с един трион, не може. Той изтъпи триона, не можа да умре. Че накрая пък се джастах враз него, разбираш, цял ден обикалям кочента като свински джокей. Ще по едно време хакна му ножа, то пък с ножа избяга, па скъп ножа да му се не види. Той по-скъп от прасето. Еле го фанайме. Фанахме го и наразаме кът мертек. Кът мертек го наразаме на банцика, ще го ядаме из талаша, едно талашитино такова, едно шперплато ми в устата, и къде са почеша се трески излизат. Охо, той хубаво, що се напихме с Минчо? Минчо лесен бе, той е 2,80 висок, докато му се качи виното в камбанарията, 2 часа след мен пада на дюшумет. Аз от половинка вече съм на дюшумет. Стай се на святка ми, че не можаем да отидем на работа, ще сутринта с гурлите, с първа смяна отидах в поликлиниката, викам да извадя 2-3 дена, мама, такова, болнично да извадя. Той един сърце ми вързали вътре, разбираш ли, ама 6 пъти ме връща. Ще ми каза, други вика, иди във втора смяна, он е по-аргюн ли е, по-добър човек. Викам, ако е толкова добър, ще извадя цял месец. Ще така, да сега съм до него, нали? Чук. Кой църква вътре, бе? Да съм съдрънал в консерваторията. Първа градска, наизуст я знам днеска колко пъти. Чук. Айде. Ти си нигърчета да отглеждат с докторите. Сега ги поразпусна малко и може и си нигърчета да отглеждат. Чук. Айде влизай, стига си блъскал, влизай. Човешки да ба. Дай, затвори вратата, че фука. Хубаво е затворите, хубаво да е. Говори, слушам те. Добър ден, доктор, ли съм? Добре, бе. Много хубаво. Той ме замаза още в началото. Говори, слушам. Абе, знаеш, на температура ме гони така. Ходи днеска цял ден, ходи се почесаха, един фадул ми излезе на пръста. Направо ми хюр ми излезе, да ви кажа. И ходя като така температура възпроизвеждам, ходя като генератор, да ви кажа. Ходих до вашия колега тук сутринта. Много добре. Да ви кажа, много такъв един човек, да не казвам много по-лоша дума. Аз като слушам истин интелигентен. Млъкни, бе, латерно. Оле, майко! Да се пазите от Оле, Боже! Ма пак ли си ти, бе, човече? Добър ден! Ама тебе не са ли те сменили днеска цял ден? Голям късмет извадих аз. Междинна смяна съм. Абе, не те ли срам, бе, човек? Днеска за кой път пристигаш, бе? Изтърка стълбите на болницата, вече нямаме стъпала. На гладко се движим. Може да ви роли в цимента, бе. Да. Слабо качество. Да, бе. Още сутринта ти казах, че ти няма нищо. Казах ли? Сама фана. Много често взеята хваща. Сутринта макар и температурата ти мера. Колко беше? Можах да я запиша сега. Колко беше? 25 градуса температура ли, бе? Може да и вируса такъв да те кара на замръзване. Да. Гледай да не замръзнеш, да търсиме бензинова лампа, да отмразяваме. Айде, моля ти се, казах ти, че ти няма нищо, имаш леко главоболие, ще вземеш един аспирин, един аналгин, едиш, може да топнеш краката в един лиген с топла вода, ще сложиш вътре малко сол, малко аз па чубрица, виж на кълата. Брашенце да сложа малко, канелка да пръсна малко, нали? Вие в ние ли ще накарате с топля краката? Ма чакай, бе, човек, ти ма шантали, бе. От сутринта едно и също нещо ти говоря, пришки ми излезаха на езика, гледай. Ма вие целия сте се опришкал. Моите леля, аз имам 6 лели. Нали, много лели е просто, при мен е много лели. Най-малката ми леля е така пришка на върха на езика си, има с 2 косама. Ходи като сом искаш. Он е един... Ма така е, ония ден риболовния ми носи в една мрежа вкъщи. Вика, тази сьомга не е ли кай лелец? Ма леле ми, не е ми леле. Ма затвори тази анджийска порта, бе, чека, нямаше спиране, бе. Айде, моля ти се, помолихте, казах ти, вземи аспирин и аналгин и напусни, ако обичаш. Какво да взема? Аспирин и аналгин. Аспирин и аналгин. Много те моля, имам работа. Ако обичаш, остави ме на спокойствие. Апчета ли са той сега, дече го взимам? Не, тревички.
ще пасиент, ли? Чакай, бе, човек. Аспирин и аналгин, не си ли виждал? Не, виждал съм, бе, Еми, това е. Хубава работа. Взимал съм ги за такова, за глава съм ги Това е аспирин и аналгин. Така, Много те моля, ако обичаш. Кое да пие? Нямате ли така, нали, все пак някакъв ред да има? Добре, първо ще вземеш едното, след това ще вземеш другото. Кое беше едното, кое беше другото? Едното е аспирин, другото е аналгин. Не може аналгин първо... Може първо аналгин. Може, бе, човек. Може първо аналгин, след това аспирин. Може първо аспирин, след това аналгин. Както искаш, така ги пи. Я на един път. Хубаво на един път. Времето е пари, няма какво да губим време. Човек, бе, на един път, на куп в крак, както искаш, така ги пи. На пирамидка ги пи. На един път. Много те моля, ако обичаш. Имам работа. Те сега кръгли ли са? Не, продълговатички. Как продълговати? Ти виждал ли си някъде триъгълно или четвърти дугат? Аз не съм виждал, машина, чувствителна като човек е. Като и писни, почва ги цепи на кюши. Да, даже някой ги кара на оверлок. Обикновени кръгли хапчета. Така. Сега те къвцяца. Небесно кафяви. От той най-много се страхувах. Няма да ми подхождат на костюма сенчесто лилави да има. Стига, бе, човек, бе. Обикновени бели кръгли хапчета. Еги, виж ги. Че то голям кръг, той цяла джанта сега. Кой ще е гълта? Ама нищо, бе, таман ще запуши тази дупка, където не спира да ломоти. Айде, моля ти се, казахте, вземи аспирин, аналгина и затвори вратата от вашата страна. Как да се взимат сега, нали? Искам да въпитам. Как да се взимат? Преди едене или след едене? Не, по време на едене ще ги взимаш. Ще ги маеш на филийката така мас, хам-кум, клап. Много ме притесняват и по време на едене. Няма да се разхълцукам. Слушай, ще хлъса, че няма да станеш. Кажи ми с две думи, какво искаш от мене? Кажи, докторе, това искам. Кажи да те вида, айде. Те сега на сухо трябва да се гълтат. Не, ще ги подмокриш. Така. Да са влажни така, не? Да са влажни. С вода трябва да не? С вода, с айран, с буза, с кока-кола, с швепс, смет, път-тръц. Той последните нови питета. Те толкова питета навърлят. Ма, човек, взимай ги с каквото искаш. Много те моля, усти. С вода. Хубаво с вода. Има много видови води. Да. Изворчува, чешмяна, речна, такава една. С маркучева вода. Пил ли си? Пи, бе? С чешмяна ще взема. Хубаво с чешмяна. Ай, с чешмяна ще ги пиеме. Забравя да въпитам хладка ли? Вряла дай. Така. Вряла дай. Сипваш вода, да седаш на печката и чакаш да заври. Стига, бе. До колко градуса? До 1500 градуса. Много, бе. Аз се набръчкам като стафида. Нищо, бе. Може път да има обратен ефект, да ти се опни кожата, гледай къв фрунгел си. Боже, стига, бе. Стига, присърдава насякъде, фанала съклета. Съклет. Боже, не съклет, той са въшки, ме маяда. Кажи какво искаш от мене, бе, човече, бе. Не бе, кажи да те вида, бе. Ме маяда. Не бе, да бе, кажи, бе. Не бе, кажи, бе. Не бе, да бе, кажи, бе. Не бе, кажи, бе. Не бе, айде, кажи, бе. Една рецепта. Не бе, айде, кажи, бе. Не бе, кажи, бе. Айде, кажи да те вида, бе. Като забравях, какво да ти кажа сега? Кажи да те вида, айде, кажи. С компот да ги пия. Хубаво, с компот ще ги пиеме. Айде, с компот ще ги пиеме. Къди. Ние сме направили 50 вида компоти. Така ли? Има ли значение? Има. Пил ли си компот от дренки, а? Стипцево ли? А от мушмулки? Запичат. Сериозно? Втората ми леля оди запека на 2 месеца като панел. Че хилти купиме по този случай 6 бурги. 6 бурги и криви. И що не пиеш компот от кактус, бе? Пил ли си, бе? Пи, бе? Кактус ли? Кактус, пил ли си? Пи, бе? Да го обръснеш. Оле, не бе, ще го фризираш, ще му направиш едно съсонче. Може, кой ми го изпрати това, бе, може. С кафе. Хубаво, айде с кафе ще ги пиеме. С кафе. Гледай сега, аз що не го... С кафе. Попитах го в началото. С кафе ще ги пиеме. Къди. Бубалати, не си тази. С кафе. Кафе не пия за кръвното и... Ще ме извиняваш. Мишо Морко тогава, пил ли си? Пи, бе? Слабо е. Слабо ли тогава, Цанкали? Цанкали, пил ли си? Що силно ли, бе? Силно, като легнеш, няма да станеш. 2 метра под земята, ангелче, стига, бе. Стига, бе. Стига, бе! То му се скъса ластиката на тая. Докторе, може да ли съм доктор? Може да съм медицинска сестра, де да знаеш. Път. Чакай. Ай, сега заболява главата, е толкова не стана главата от тебе. За глава ще вземеш аспирин и една чаша сода каустик. Яй. Шума да те пръшни на ноя.